Здравейте, приятели! Искам да ви разкажа нещо много интересно. Който има желание, може да изслуша до края, за да му стане ясно какво разказвам и така нататък. Който пък не иска, няма да се разсърдя. Желая му прекрасен ден. Преди много време аз работех в един реп. И там продавах вестници, списания, химикали, тетрадки, книги и така нататък. След което един ден ми донесаха 2 книги с заглавие цигански приказки. И аз викам, който и цигански приказки на цигански ли е написано, що за приказки са тез. По принцип аз обичам приказки. И викам, ще отворя едната, ако трябваше я платя, да прочета, да видя за какво става въпрос. След което ми стана много интересна приказката. И сега реших да я разкажа на вас. Преди много години Господ повикал всички жители на тая земя от различни етности, на всички да подари по нещо. Едно циганче чуло за тая работа, че иска Господ да им подарява там нещо си. И циганчето отишло при един ковач. Ковач, знаете какво е? Дето чукат железа там на ужака. И отишло там циганчето и казал: "Чичо, дай ми твоите дизгини да сложа на коня си, защото нямам дизгини, да отида при Господ, а че решил да прави подарък на всичките, да видим на нас какво дава." Циганина казал: "Добре, Чичо, ето ти дизгините, иди да видиш какво дава, чуй добре и като се върнеш да ми дадеш дизгините, защото са позлатени, и в крайна сметка и аз съм циганин, да ми кажеш, какво дава на нас циганите Господ." Добре, казал Чичо, и тръгнал от детето. Стигнало до там, Господ тък му разпределил всичко вече на всички. Дал на всеки по нещо, на българина дал много ниви, много земя, много, да не могат си дигнат главата от работа, цял живот да работят и без пари да ходят. Обаче казал така: "Не се притеснявай, моето момче, и за вас съм измислял нещо. Тъй като аз всичко съм раздал, на вас ви подарявам транаците, пощаците, всичко лошо на този свят. Но едно хубаво нещо ви давам, където и да излъжете, каквото и да откраднете, в който искате се закълнете, аз клетвата няма да я изпълня, бъдете спокойни." Момчето се зарадвало и тръгнало, отишло при ковача, разказало какво дава Господ. Той рекал: "Сериозно ли, моето момче? Айде," казал, "дай ми дизгините сега, дет ти дадах." "Чичо, майкам баща ми да умре, ако съм взимал от тебе дизгини." Това е. Не се сърдете на хората. Това е подарък от Бога, дадено за тях.